Humble Bundle предлагат бъндали с яки игри на ниски цени, като първия е само 1 долар. Вие решавате колко да платите и кои игри да получите, а отдолу може да изберете дали да подкрепите мен или благотворителността Children of Bulgaria. Можете да намерите линка в описанието на клипа и в пиннатия коментар. Здравейте всички, аз съм Гъдка 47 от Върхът ТВ. В днешния епизод ще умрем... Къде да умрем? Къде ви се струва като хубаво място за умиране? Сега сигурно ще скочат 500 човека. Вау. А, те падат всичките в мой стимайер. Добре, ще падна и тук. Идем малко на шопинг. Малко шопинг. Въпреки, че ние в момента играем Blitz, което значи, че докато играем Blitz, ние би трябвало да намираме повече оръжие и зоните да са по-бързи. Както виждате, вече първата зона почти е започнала. Започва след 20 секунди в момента, в който се затвори. И сега, тук какво става? Купон. Добре, тук има доста купон. Така че... Не, натам няма да мога да стигна вече. Ще трябва да си избера... О, но... Там дали ще ми остане къщичка за мене. Има ли чест тука? Узенце, щитчета. Давай, спирате първо. Щитчетата. За да имате повече хелт, като се сбиете с някой. Лош човек. После взимате и голямото щитче, което е супер лагнато. Но няма проблеми. Няма проблем с... Добри хора. Следващите лага. Видите голямото щитче. Всичко е точно. Така, сега чувате купон ей тука. Изкарвате си пистолета. Оу. Какво прави сега? Бомберман ли? Какъв е тоя картоф? Какъв е този картоф, който се бие с мен? Няма материал. Не с помпата, моля деца. Само не с помпата. Как това е снеска помпа ли? Щичета? О, щичето е само едно. Ото. Щичета? Потно. Само 3 кило. Кога умре целият сервер? Дем! Колко хора умрят? Какво има? Уу, сим бърз. Аз съм тъп. Ето, че не мога да смени оръжията 5 часа. Какво беше това сега? Обяснете ми. Някой ма стрелна от някъде, ма не разбрах от къде.
Кодем. Къде отиде? Сериозен ли си? Знам, че имаше снайпер, не ми казвайте. Оф. Добре, пусни гранати, обаче тази помпа ще трябва да я сменя с... Но не, помпа, ама е тактика. Ей. Добре, бе, човек, защо сам бягаш от мене? Защо не стрелнах? Защо са ме вратнати тъпите стълби, тъпа игра? Къде отиде тоя сега? Това отваря врати, сериозно. Ей, бах ти мишок. Право лошо ми стана от това. Право сърцето му заболя. Ууу, кой ме импресна? Мерси за импреса. Мерси много, че ме импресна цифри 28 месеца подред. Кога ме личната фен среща? Клип, клип. Скоро, скоро, няма да споря. Трябва. Трябва една фен срещичка да имам, фен, особено за тебе. Един че да, човек. Не знам какво се случваше тук. И стълбите ми се въртят. Не мога да стоя. Слаб съм, това е. Това е единственото разумно обяснение. Слаб. Дали там вляво има някой? Дали тук в десно има някой? Ще да няма огън, че има. Живота е хубав. Тази зона, бая... А не, той е наверно, че сме наблизо. Добре, добре, добре. Там има още едно съмнително кубе. Много ниско. Добре, че трябва да е на по-долното. Какво? О! Как го пляснах? Ама не беше достатъчно. Някой друг? Добре, сега откъде ще дойдат чубаните. Аз се предвижда на там. Колко време имам? 17 секунди.
О, oh, е, yeah, бебе. Пратка за мен, пратка за теб. Пратка за моята душа. Ми, ако се направя точно ето като думат. Надявам се, че никой няма се оплаче. Опа, това беше малко мискликърско. Добре, чат, вижте, научих се да строя. Щастливи ли сте вече за мен? Добре. Аз вярвам в бърста и бърста вярва в мен. Оу, oh, е. Yeah. Благодаря. Добре ли? Сериозно ли влезе вътре? Не иска да излезе от този край. Да ма спукне. Дали иска да ме спукне, чат? И бъде ли спукнат? Някой, който се крие в мазето ми най-вероятно. Или пък да излезне под мене ли? Много съмнително ме някой. Зона. Защо по мене стреля този човек? Някъде тук под мен има някой. Някъде тук някой презареди. Е, стига бе, пак ли 2 на 1 е? Мог да презареждам. Те са двамата долу, под мене, сериозно. Стига бе, брат. Вот! Ух! Кво случваше тук? Какви бяха тия хора, бе? Ох! Значи, като почнаха двамата стоят по мене, като видях RPG-то и бях притеснен, обаче... надявам се, че тази игра бях харесала.